Аз вече ние се започнахме да си говорим, намирам се в много приятна компания. Невена Венко са от двете ми страни. Естествено, че днес ще си говорим и за музика, защото предаването ми е свързано с талантливи хора, но ще надникнем и към така мистичния подкаст на Невена без граници. Така, разговор ще бъде приятен при всички случаи с тези събеседници. Искаме се още в началото обаче да започна с новината. Около Гергьотен излезе на албума ви всъщност с заявката "Тук сме", което е... Да, ето го. Навръх Гергьотен излезе, точно на 6. Благодаря много. Да, благодаря за хубавия подарък. Ето го, "Тук сме", много добра заявка, много добре звучи. Знам със сигурност, че предстои турне, за да бъде представени песните към албума. Започвате вече. Вече ги представихме. Миналата година ги представихме. То беше премиерно турне. Всеки един град от 9-те, на които ходихме, беше на практика с абсолютно нов репертуар, защото ние излязохме от клубът и трябваше да захапем с ново. И това беше, нали, монетата и зитора. Ще дойдат ли хора, няма ли да дойдат, те не знаят на какво идват, какво ще чуят, но хубавото и прекрасното е, че очакванията ни не просто се оправдаха, ами направо се надминаха, защото ние очаквахме, че ще е бедно. Но всъщност дойдоха хора, наистина. А тази година, освен че ще пеем песни от албума, ще има и доста обработки на фолклорна тематика и авторски, така. Правим си кефа, както се казва, наистина. Да. И репертуарът е богат, разбирам. Да, трябва да има 2 часа и нещо, хората да се забавляват, да им е интересно, да докоснем душичките, да отронят по някоя сълза, надявам се. И така. Сега, говорим си много за предстоящото турне. Мисля, че има и други музиканти, които ще видим на сцена всъщност. Да, освен, че са същите като миналата година. Ти кажи. Значи баш бенд се увеличава. Става вече голям баш бенд. Баш бенд. Баш как се трябва? Много добре звучи. Миналата година първите ядрото бяхме Ивайло Златомиров, Христо Нейчев, Любомир Иванов, Александър Първанов. Сега към нас се присъедини, към Брасе и към Сашто Първанов се присъедини Дима Тровкин. Много интересен човек, изключителен музикант, който освен на тромпет свири на гайда. И другият нов член на групата е Йордан Борисов. Чакай, Йордан Борисов, който е мулти-инструменталист, така да се каже. Той е завършил с ударни инструменти в Варненското музикално училище, но свири на китара, на клавир, пее въобще много, така и той е сериозен. И последната придобивка на групата е Калян Николов, който Аквамен, така наречения Аквамен, да. Аквамен е част от баш бенд. Който вече е официално част от групата и ще предстоят много интересни неща. Баш бенда си е баш, да. Айде ще пусна малко. Първото, което направихме, е нова обработка на "Назад му е калино". Много интересен вариант. Чуят хората. Аз си мисля, като ви слушам, че може би те и двамата сте музиканти, но ти като човек, който се занимава толкова години с музика, при всички случаи подбираш и жените, и жените, защото погледнат към мен и за това. Не иска да кажа, че това, което правим в музиката за теб и да подпомогне. Чакай, че ми е много любимо това. Музика, и колко човека беше кастинга? 9000. Да, значи половината да прием, че са били жени. Дали не съм могъл да се избера? Така си е. Да, аз музикално насочен въпрос. Предполагам, че правиш всичко възможно да подпомогнеш гласа на Невена като музикант, да и нейната всъщност поява и изява на сцена. Значи всичко е тубане. Спорите ли много двамата? Я като почнем в студиото сме стигали до да си късаме косите, деца вика, но това е имаме такава с нея оговорка, да. Каквото се случва в студиото, там се остава. И колкото да сме се карали в нещо свързано с запис, лише смесване или каквото и да е, в момента, в който затворим вратата на студиото, сипваме спойло вино, пускаме си нещо да гледаме и въобще се едно не е било. Браво на вас! Това много да отграничите тези семейните от професионалните спорове. Да не ги пренасите вкъщи. И да можеш и да го направиш обаче. Да. Не само на думи. Да не казва, ама той това направи ли тя точно така. Тази. Така, прочетох, че и вашия хубав син пее на тези концерти.
временно беше, сега не иска да. На друга тема е. Тази година е решил, че няма да участва в концертите. Ние го питахме, искаш ли отново да бъдеш част от групата? Тази година ще пропусна. Тази година ще пропусна. Има други задачи. Има ангажименти и задачи. На друга вълна е явно. Нови ангажименти, нова кариера гони. В момента е геймър. Сега е геймър. Нормално, да. Съвсем обяснимо. Ще става ютубър, геймър. На този етап. Добре, значи така в бъдещите концерти хората ще го пропуснат, но да кажем, че започва вашето турне, така те първа предстои да чуят вашите песни с баш бенда и въобще и албума, който сте направили като подарък. То си е буквално подарък на Владимир Гьовден. Така е, да, той самия албум Да е просто един компакт диск в една хартиена опаковка. Вътре има страхотна книжка, в която сме описали освен текстовете и кой е автор на музика, на така. Абсолютно подробно всеки един музикант, който е пял и свирил, а те се оказа в албума, защото аз правих списъците с това нещо. Оказа се всъщност, че в записите на всички песни са участвали сигурно над 34 човека. Просто много, има бек вокали, много разнообразни. Не е просто да сме се събрали, да сме се направили нещо качествено, като имаме... Много се постарахме наистина. На доста от парчетата штрайховете са записвани с истински штрайхове, в смисъл истински там инструменти, цвилки и така. Каквото би трябвало да бъде. Точно така, да. И така, има и освен флашка, диск, има и флашка, която прилича на кредитна карта, но се сложа в портмонето. Това е абсолютен подарък, В флашката има MP3 версиите, които са много лесно за слушане в кола, но и за хора, които подценят звука. Има и целият албум в много висока резолюция като аудио файлове. И книжката има в дигитален също, в PDF файл. Всички възможни технологии са приложени. Интересното за албума, че е записван, така да се каже, старата школа. Това е аналогов запис, но благодарение на Антуан. Благодарение на Антуан Хадат, нашия велик приятел, стожер. От тях направихме такова голямо аналогово студио, в което е записано това нещо и е изключително. Аз като ви слушам с какъв кеф, с какво така с ентусиазъм говорите за това, което правите, то личи. И толкова е хубаво. Ми хрумна да питам, ако прием сега, че музиката е едно пътешествие, което вие си вървите толкова години. На кой етап се намерите в момента от това пътешествие? Началото? Едно много вълнуващо начало. Да кажем, че ако го сравним с великите географски открития, вече сме преплували Атлантика с кораба, който всички знаят какво представлява големия кораб. Минали сме и сега сме слезнали слезнали сме, като си мислим, че откриваме Индия, всъщност сме открили Америка и почваме да откриваме Америка. Може би едно ново вълнуващо начало с нови пътища. За мен със сигурност. Да, за мен също. Да, за тебе, ама ти си ветеран, аз. Да. Да вървя по твоите стъпки. Добре. Ветерана, какво би казал тогава за понятието успех в живота? Първо от него да питам, защото... Мисли се, че като възприятие успеха е в различните етапи на човека, в различен начин. За мен нещата са много прости. Успеха в живота мога да го олицетворя с една дума, една единствена – щастие. Ние сме родени, за да бъдем щастливи. Това е истината. И мога да кажа, че съм щастлив човек. А ти какво така да говориш? Само благодарение на... Да. А за теб какво е? Извинявай, я кажа оная крилата фраза на Ивайло Звездомиров. Да си щастлив, защото това беше мъж и жена с Скарлет, нали? И жената се обърнала към мъжа и му казала: ти какво искаш? Да си прав или да си щастлив? Много добро. Нали? Колко е просто. Аз се обясня навсякъде колко е щастлив. Аз съм направил своя избор да съм щастлив. И ти отива някакси. Предполагам, предполагам, че се присъединиш, Говорите сега да се насладя на щастие дома. Върни му жеста, Ще обърна нещо. Върни му жеста. Какво успеха за теб? Успеха? В този етап от живота ти. Успех, един огромен успех е да имаш щастливо семейство. Здраво семейство. Защото в днешно време хората не знаят какво искат. И това незнаене води до това първо да не си наясно с професията си, да не си наясно с това в какво те бива или дори да знаеш какво те бива, да те е страх да тръгнеш в тази посока. Така е.
Така че за мен успех е, че аз имам здраво семейство, че сме щастливи, което, нали, може да се шегуваме, но факт е, че ние определено знаем как да разграничаваме караниците и скандалите от щастието и в минутата след като сме си издрали очите да седнем и да си кажем на здраве с една чаша червено вино, абсолютно се случва постоянно. И другото, което е, успехът е да даваш това, което можеш и то да стига до хората. Тоест да си на мястото си, може би. И ако се умееш да промениш един човешки живот заради твоето даване, значи наистина си успял. А пък аз нямам цел, имам порив да правя всичко, което ми харесва и слава Богу сме заедно в екипа. На вълна, това е много важно. Да. За да може да взаиморазбирането в случая. случая. Успех е нещо индивидуално. Така. Успех е, че си жив всеки ден. Абсолютно. Добре, аз така хубаво се шегувате, но все пак сте години на сцената. Тая изкричка, тая емоция, как се поддържа на сцената? Защото не всеки път човек е на такава вълна да си излезе и да забавлява хората. Има ли... Да си в кондиция, да излезеш да бъдеш емоционален, да бъдеш тази искра, която не те прави рутинен. Как се поддържа това нещо? Или има ли някаква вътрешна нагласа, която вие притежавате, която настройвате в този момент? Как се случва? То може би, като свириш на барабани, може би по-не няма, нали? Можеш да си го... Няма нужда да излизаш и да си ухилен непрекъснато, нали? Да ти личи. В този смисъл го казвам, не че... Има го този момент, но ти си отправи в случая. Не, опитвам се поставя на твое място, но си мисля, че по-може да се скатаеш отзад. Пак да свириш, обаче по-може да скатеш лице... Ама аз по друг начин разбирам въпроса. Ако... поне за мен е така, ако изгубиш искрицата си от излизането на сцена, това нещо да ти носи удоволствие наистина, няма никакъв смисъл да ходиш на тази сцена. Никакъв. В този смисъл, да. Никакъв смисъл няма да стъпваш на сцената. Това преди да ти носи удоволствие, по-добре не го прави. Аз разбрах по друг начин въпроса. И аз така го разбрах. Тълкувайте си ги, много ми е приятно. Както сте го приели, така искам да ми отговорите. По-интересно ми е дори. Аз първо ще да кажа това, което каза той, ама после като попита как да излезеш... Това за всички хора на изкуството и така би трябвало да бъде. Иначе за другото, как да излезеш и да не ти личи, примерно, че както примерно аз бях облагодетелствана тогава, когато тати почина и аз трябваше точно на следващия ден да излизам, но аз бях с маска на маскирания певец. Тоест, много не ми се виждаше какво ми се случва, но поведението ми по никаква форма не го показваше това. Но въпросът е, че ми се е случило и без маска да трябва да излизам в такива. Честно казано, ние, музиканти, актьори, въобще хора, които се занимават с някакви артистични дейности, е добре да използваме тези емоции и да ги предаваме, защото тогава нашата цел всъщност е да заразим хората, нали, съвсем в хубавия смисъл го казвам. Дори понякога из тъгата си, защото това е нещо истинско. Тъгата е много истинска. Това е нещо истинско. Нали, не казвам, че трябва непрекъснато да има меланхолия и хората да реват. Но когато я има, нека да я има, защото трябва да я крием и това. Винаги ми е било странно, когато някой тръгне да казва: на теб не трябва да ти лечи, никой не ме пука ти в какво състояние си. Ами не, защото ти си човек. Нали, аз не казвам, че трябва да излизаме и да се оплакваме. Напротив, но ти си човек и си също като всички останали. Чувстваш, страдаш и защо трябва да се отличаваш и да се различаваш, да се правиш на божество и да не ти лечи. Ами не, напротив, хората даже още повече ти стават съпричастни, когато ти слезеш в кавички на тяхното ниво. Нали? Съвсем го казвам грубо от гледна точка на някой, който твърди, че не трябва да ти личи. Напротив, когато ти си човек с хората и си на едно ниво с тях, биха го приели, и ти се възприемаш като тях, нали? Защото ние сме едно и също, в крайна сметка ние сме едно цяло. Така е. Хората много повече са склонни да ти дават също и да те разбират. Така че аз не знам защо трябва да се ограничаваш и да... като има тъга, ми изживея, да се не види тази тъга. След това пък, това като си го изживял, ще го излееш и ще ти дойде прилив на друга енергия. Плача, защото съм истинска. Всичко е обмен, разбира се. Не знам, аз не го разбирам, че трябва да играем. Той е обратното, нали, въжи, като си пък щастлив и радостен, пък да го изразиш това. Да има експресия, която да заразиш другите. Мнение, не знам, други могат да кажат друго. Да, всеки със своето. Това е интересното. Всъщност богатство е в различията, в крайна сметка. Сега не може да те питам, значи подкастът ти Без граници всъщност несъмнено така ти влияе да разширяваме мирогледата, така с толкова интересни хора се срещат и вие двамата всъщност пътувате. Дали
Има пресечна точка между темите в този подкаст и песните и музиката, която правите в момента. Задължително. Задължително. Значи всички тия 85%, 90% да кажем от албума са авторски песни. По моя музика и текст. И всичко това са послания. Това не е просто поредната щях да се изразя по един начин. Всъщност в албума има самодива, която е на Илия Илиев, на Ивайло Вълчев. Да, всичко друго си е нейно. Повей ветри, която е Валери Симбулиси, с аранжамент на Венко. И общо това е, другото е авторско. Другото всичко е държало, който вървите, предполагам. Също има в... Гъмстата има, точно така, И Евгений Димитров има в няколко аранжамента също. Аз за музика и текст. Да, сега да ги споменеш. Разбира се, но понеже въпросът беше дали има общо. И от гледна точка на това, има много общо. И то не е, защото искам да ги съчетавам, защото всичко са през мен. То си е част от мен. Добре, без граници, какво означава това всъщност в контекста на реалността, която така изследваш твой подкаст? Къде е тази граница, която хората трябва да минат? Или пък, когато се поставят по-скоро? То е двузначно, по принцип. Без граници. Факта, че думата граници се съдържа в заглавието, означава, че всъщност граници има. Без обаче е другата част и другия избор. Тоест винаги имаш избор, защото ние живеем в дуален свят. Не може едното да изключи другото. Не може да си само лош или само добър. Кой каквото и да си мисли. И от тази гледна точка без граници означава, че не трябва да имаме граници в изказа си, но трябва да имаме етиката и морала, за да осъзнаем къде е границата в един момент. Защото като я прекрачиш, ставаш извън баланс, отиваш извън баланс. От тази гледна точка без граници е много балансирано заглавие. Интересно, като трактовка. Например, човек мисли нещо друго. Това е твоето много по-интересно като замисъл. Така го усещаш, точно така е. Така толкова вълнуващи истории има като ходите. Вие ходите на гости при вашите гости, реално. Ходим по къщите им. По къщите. Но те ви приемат и но със сигурност така има много вълнуващи истории. Има ли обаче някой от тях, която така да ви е разтърсила, че дори да промени мирогледето, усещане за живота и така нататък? Имало е двуполюсни разтърсвания. Имало е много вдъхновяващи разтърсвания за мен. Имало и такива, които аз не съм можела да обеля и да дума и да продължа нататък. Ние сме се гледали с Любо и с Венко като през масата, като... Няма да коментирам точно кой е, но е имало случаи, в които аз просто не съм можела да повярвам какво чувам. Такива абсурди, че абсурд след абсурд и е истина. И тук казвам не в хубавия смисъл, И е имало моменти, в които пък ама то няма гост, от който аз да не съм научила нещо. Няма човек, който да е пресякал пътя ми и аз неговия и да не сме научили едни от други. Както аз от теб в момента. За някакво взаимно такова учение. Разбира се, всеки е учител на другия. Абсолютно съм съгласна. И в този смисъл, казали за кармичните уроци, значи със сигурност ги имаме всеки един от нас. Обаче как да ги разграничим в това на така напрегнато ежедневие? Как да се ориентираме? Къде са нашите уроци? Всичко е карма. Всичко е карма. Разбира се. А може да я променяме? С действията си? Можеш да променяш възприятието си по отношение на събитията, които така или иначе ще се случат. Тоест, те са гледната точка или чашата е наполовина пълна, или наполовина празна. Тоест, кармата си е карма, ние си живеем. Не може да се размениш. Значи имаш понякога избор. Има момент, в който ти решаваш, но кармичните неща се случват. Щеш, не щеш. Тоест, ако трябва да имаш брак, ти ще имаш брак с конкретен човек. Ако трябва цял живот да си сам, ти ще си цял живот сам, с идеята да разбереш нещо, което не си разбрал в миналия живот или което си бил жесток, сега ти се случва на теб, примерно, или такива неща. Кажи за аурата, много ми е интересно. Знам, че възприемаш виждаш аури. Да, конкретен въпрос сега. Аз да питам, това ми е чакрата. Питам те много конкретно. Какво може да научим от аурата? Това, което по конвенционален път няма как да разберем. Най-кратко казвам. Съществуват изключително много методи да разбереш едно и също нещо за човек. Тоест, хиромантия, нумерология, най-различни методи, гадаене на кафе, на боб, има страшно много методи, също така и астрономия, които говорят
едно и също и аурите по същия начин. Астрология. Астрономия ли казах? Да. Ами аз имам вътре в нещата. Трамвай, тролей, тя е малко... Индиговите хора имат огледално разменяне на думи. Това не се оправдава и до ден днешен ми се случва какво беше вместо печатница? Не, най-забавното нещо е, да, не мога. Като отидем някъде, тя винаги, без изключение, тръгва в обратната посока. И аз ужасно много се забавлявам, защото просто спирам и тя тръгва на някъде. Искам къде? И тя спира и аз като обратно. Това е задължително. Няма. Сега, ако трябва да изляза от тук, ако няма тази решетка, ще тръгва. В смисъл, това е със сигурност. Ама ето го твой човек, който те има огледално виждане и огледални думи. Аз ще прекъснах, просто исках да вкарам. Какъв беше въпрос за аурите? Да. Защо му прекъснати? Аз на хората, кое искаш да кажеш? Да обясниш кое? Да не е астрономия. Астрология искаш да кажа. Знам. Приличащи си думи ги разменям, наистина много гадно това, но той знае поне. Аурата, примерно, понеже аз я виждам как се сменя, да кажем, някой отива на аура камера. Или... И в момента му е, засичат каква е. Как се казва, отива на аура камера, отива да се направи снимка с аура камера. Отива и, примерно, аура камерата му показва жълт цвят. Обаче идва при мен по някакво обстоятелство и аз казвам, ти си била добре, ама мен ми излезе жълто. Да, защото тогава си мислила за други неща. Да, тя се сменя, т.е. Тя се сменя според състоянието. Така че аурата отговаря на състоянието ти, а не обратното. Тоест, не ти отговаряш на аурата си, а обратното. Да. И, примерно, има в основите около главата, аз ги виждам. Първо има един пласт, с който се раждаш. Който си е един цвят основен или два. Понякога са три, но един преобладава винаги, което на мен, примерно, ми говори, той е човек на къде клони най-много. И по аурата аз разбирам всъщност дали той е в баланс, дали не е, дали е лидер, дали е отборен играч, дали е някой, който е мечтател. Въобще всякакви неща, да не говорим, че понякога и мислите изкачат. Там. Не знам, че е толкова добра, но излизат понякога, когато човек е по-отворен енергийно. И по аурата всъщност аз мога да разбера, както на мен ми се случи, благодарение на аурата, сега аз разбрах защо съм по-различна и се чувствам по-различно. Какво значи различна? Не, че нещо, някакви 5, 6, 7 пръстел на едната ръка или нещо такова, но просто... На левия крак си също. Да, хората не знаят. Мисълта ми е, че просто не можех да се вписвам. Чувствах се аз като аутсайдер, не че някой... По-различна, да. Темите, които повечето хора си водят, мен не ме интересуват. Си казвам, аз нещо съм се побъркала. Защото проблема е в мен, очевидно се оказва, че това не е проблем, а просто, че имам други виждания. Даденост различна, да. Да, което в крайна сметка е хубаво, а не е лошо. Различните хора въвеждат нови неща, които за по-голямата маса от хора е ти си аутсайдер. Това е този различен, този е странен. Всъщност, така, и благодарение на това, че аз разбрах каква ми е аурата, не с аура камера със сигурност, а по един много невероятен начин, за повечето хора невероятен, за мен вече съвсем нормален, защото това е част от ежедневието. И от тогава разбрах аз какво мога да правя и почнах да се тествам, да се изучавам, да практикувам, да използвам хората като опитни зайци, съответно, нали, да изпитвам себе си, виждайки, изговаряйки това, което виждам и те в потвърждение, аз да разбирам, нали, че мога и това, и това, и така нататък. И си тръгнал по този път, който сега ти носи така удовлетворение. Да. Аз много обичам и за когато човек е на мястото си, всъщност той е щастлив, защото най-пълноценно разгръща всеки си правиш това, което обичаш. Точно така. Да, абсолютно. Ти предполагам си съгласен с нея. В началото не беше. Аз съм щастлив мъж. Ти си личи. Абсолютно. Като разбрах каква ми е аурата, изобщо не беше така. Много се стресирах в първия момент. Откачи направо. Защото имах приятел, който, когато бях студент и се повлече по евангелските църкви. Те тогава бяха много екстремни тези неща. Говоря точно 90-та година, тъкмо бяха навлезли. И за нас беше шокиращо. Ние от едни атеисти по времето на комунизма изведнъж се превърнаха рязко от другата евангелисти, там някакви хора вече на Бога и така. И мой много близък приятел всъщност се повлече по тези евангелски църкви. Почна ма кълне ние живеехме заедно в една квартира. Почна ма кълне там да на темосва, и тя като ми каза, нали, че се случват някакви такива неща и на мен ми излезе това нещо. Направо ме заля като студент душ. И си викам, айде сега тук сега
нали, да не говоря глупости. И да, се побъркам. Да. И всъщност на мен ми трябваше известно време да свикна с приемеш, мисълта, може би това, да. но нещата при мен са, как да кажа, се отидаха вече по места и не ми прави впечатление вече. Това си е част от Не жизнта. съм приеха, След като започнахме да записваме подкаст. Понеже ти присъстваш, може би вече виждаш колко аз хора са на тази вълна. свидетел, аз станах свидетел пряко и се контактувах, имах възможността да се контактувам с всичките наши гости, които са. И де-факто те разказват едни и същи неща. Мисля, че повярва на тях, не на мен. Не, аз съм практичен човек, се уверих от много различни хора в това нещо. Нали? И то наистина явно съществува. Явно. Ето виж... Наистина явно. Явно. Не, мисълта ми, той е променен, наистина предполагам, аз нямам съмнение в това. Колкото и да е странно, но нямам съмнение. И не е променен, просто почна да вярваш, защото то няма как да... То не може да се каже, че е вяра. Да го приемаш. Да го приемаш, виждаш го, че го съществува. За мен това нещо е факт. Което е много хубаво. Да, пак ще кажа, важното, че сте много на една вълна и че се да взаиморазбирате, взаимоподкрепяте всъщност. И сте как беше? На пътя, който ви предстои много вълнуващи неща и много вълнуващи проекти. Имате ли някаква така към финала несбъдната музикална мечта? Нещо, което сте искали много да се случи като в някакъв жанр или някакъв проект, който стои и все още няма своя момент да се реализира? То сега почваме. Вие реализирате музикалните си мечти. Почваме, ние аз толкова идеи. Всъщност пътя в началото, така казвате. Трябва да са насмогне, нали? То трябва и да се организира, трябва да се случи. Значи мечтите предстоят с пълна сила. Абсолютно. Искам само да ти подаря на тебе едни гадателски карти. Това са моите гадателски карти, които са излезли през мен. Много благодаря. Значи това са си две карти. Слагаш си ги на масата, примерно, пръскаш си ги с гърба нагоре да са. Задаваш въпрос, тегляш карта и получаваш отговор. Ако искаш още допълнение, теглиш още. Само да не знае не. Само гледай въпросът да не е и не е отговора, ами да е как ще се развие или каква се. Благодаря много. Искам да поканим благодаря, Пловдив, всички пловдивчани, които искат да ни видят на 5 октомври. В Дома на културата Борис Христов ще имаме концерт с Баш Бенд от турнето. Супер. Добре дошли са всички. Обязателно, така ще го анонсираме и като наближи отново. Добре. И последен въпрос, скритото ви съкровище вътре във вас, това, което никой не подозира за двамата, дори като скрит талант или както искате го приемете. Всеки човек има скрито съкровище. Буря от таланти, просто заедно правим вихър и ще видите какво ще излезе накрая. Тоест, такава голяма експресия, че нищо не остава скрито? Нищо не знаят. Ние имаме толкова големи идеи и планове, че просто хората, които ни обичат много, говоря го обратно. Аз, когато говоря за нещата, които не са така и ги казвам с хубавите думи, може би няма да са толкова щастливи. Ще си позволя да цитирам един мой любим колега от Кокубент с професор Илия Илиев, който каза: голямото начало тепърва все още не е дошло. Прекрасни сте, наистина успех от сърце и изключително беше приятно. И на нас. На добър час.